приятели, честита нова година, бъдете живи и здрави. Надявам се през тази нова година да ви върви много, да ви се случат само хубави неща, всичко, което сте си пожелали да ви се сбъдне и въобще да имате много успехи. А за канала започваме годината с едно видео, което се надявам да ви бъде интересно. И то е свързано с възможностите на Windows 11 да пуска андроидски апчета и да се инсталират такива. Това е така наречената субсистем на Windows за Android. За да стане обаче чудото на Android Apps върху Windows, има няколко условия, които трябва да бъдат изпълнени, които сега ще опитам да ги обясна по-ясно, тъй като в мрежата има, разбира се, такива клипове, но отново се пропускат важни елементи, за да доведем този процес до успех. Първият от тези елементи е, като си натиснете Alt Control Delete, дали е левия Alt Control или десния, плюс Delete няма значение, разбира се, ви отваря ето това поленце, което е Task Manager-а. Принципно, когато го отворите, то ще се отвори на първото му меню процесите, които той показва. Знаете, че натискайки един процес и спирайки го с N-Task, вие го прекратявате. Това, което тук обаче на нас в момента ни трябва, е второто меню, Performance, което всъщност ни трябва една опция да е включена. Това е опцията за виртуализация. Ако тя е enabled, всичко ще бъде в ред. Тук проблема е, че Android за Windows работи само на по-нови компютри, тъй като ако опцията е изключена, тя трябва да бъде активирана от BIOS-а. Това става посредством рестартиране на компютъра, натискане на бутона Delete или Escape и вече от менюто там избирате включване на виртуализацията, което за жалост се поддържа от по-нови машини. Тоест, ако вие притежавате по-стар лаптоп или PC, няма да може да се възползвате от възможностите на Windows Subsystem for Android. Така че това тук е голямото ограничение. Ако е enabled, просто си затваряте това поле и отиваме да изпълним второто условие, което е необходимо, за да имаме Windows Subsystem. В търсачката, ето тук, изписвате Windows Futures. Когато ги изпишете, скролирате с мишката до долния край на тези фьючерс и тук трябва да бъде активирана като отметка. Ето тази отметка. Virtual Machine Platform. Това е много важно да бъде отметнато, за да можем да работиме с въпросните апове. След това, ако решите, че пък ще правите и други, да наречем, емулации върху вашия Windows, имате и опцията за Windows Subsystem for Linux. Т.е. по същия начин, който ще ви демонстрирам сега, може да имате и работещ Linux върху Windows, което е много готино. За нуждите на днешното видео, след като сте отметнали тази отметка, т.е. имаме включена виртуализация, имаме отметката, която е за виртуалната машина, минаваме към третото условие. Сега тук виждате, че има и други отметки. Те в случая толкова не ни интересуват. Минаваме и към третата стъпка, която трябва да изпълниме. Тя е свързана с това, че Windows Subsystem for Android не работи за всички страни и всъщност, за да може да го инсталирате, ако искате това да е от App Store, трябва да си промените настройките от ето тук дата и час, Adjust Date and Time. Трябва да си промените така настройките, че всъщност региона, в който се намирате, да е Америка, а не България. Когато отворите това меню, десен бутон, Adjust Date and Time, отивате си ето тук най-долу, Language and Region, и от тук, както виждате, аз съм изменил Country or Region да е United States. Формата не го бърка Windows-а, но ако не е United States, от Windows Store няма да може да изтеглите Windows Subsystem for Android. Аз обаче ви препоръчвам да не я теглите от Windows Store-чето, да си отидете в Google
затварям си канала, да си напишете Windows Subsystem for Android и да изтеглите ето този файл. Up to down. Аз, както виждате, тъй като зависимост от вашата връзка може да стане по-бърза или по-бавна теглянето, съм я изтеглил вече и съм я инсталирал. Но, ето като се върнем две полета назад, или три, сайтчето е up to down и си изтегляте Windows Subsystem for Android. След като сте го направили и това нещо, разбира се, файл ви се намира някъде, примерно да кажем, в файловете Downloads, след което си давате два пъти кликване върху съответната програмка или съответното .exe, което е в случая, и ето в момента на мен ми дава да апдейтна моята система, ще апдейтна, и сега ви демонстрирам как работи това нещо. След като сме инсталирали Windows Subsystem, от Windows Store или от Google, като напишете, инсталирате и APK File Installer. Как става това? Става посредством два пъти кликване върху APK-то, което сте си даунлоуднали от някъде, и го инсталирате като една стандартна програма. Пример за такова нещо, веднага ви даваме, APK-то, което си дръпнах на Aptoid, която за мен е една така доста приятна платформа за тегляне на апчета. Не ви препоръчвам да си интегрирате Google Play тук, тъй като Windows все още не работи напълно добре с Google Play по този начин, но в Aptoid и други такива платформи имате всичко необходимо, всъщност, за да инсталирате Google приложения и игри. И на практика, ако сега решим нещо тук да инсталираме, примерно като WhatsApp, по стандартен начин, все едно сте в Android, виждате, че на практика това ви се отваря като native приложение, като приложение, което е към Windows все едно, без проблеми. Давате си инстал и виждате, че аналогично на един телефон или на един таблет, тази инсталация протича по този начин. Искате ли да инсталирате приложението? Даваме си да и съответно отново пак казвам, в зависимост от бързината на вашия компютър, RAM, процесор и така нататък, това и интернет връзка, разбира се, това става по-бързо или по-бавно. След като се е инсталирано, виждате колко бързо стана, като стандартно приложение, то се намира вече на вашия компютър, отваряте си го и започвате инсталацията по начин, който ви харесва. Не, че приложението го няма и в Windows Store, но все пак ви показвам начина как може да стане като приложение, което е инсталирано от Android. И разбира се, ако пък не искате да го ползвате, давате десен бутон Uninstall и го uninstallирате като обикновено приложение в Windows. И ето по този начин, скъпи ми приятели, може да си инсталирате всякакви игри и приложения, които ги има в Android, без особен проблем, без емулиране на среда. И това, понеже го ползвам вече седмица, е доста готино и наистина работи доста добре. Част от игрите, предупреждавам, естествено, че не са визуализирани за Windows и изглеждат в странно размерени прозорци, но като цяло, ако сте фен на такива игри, на което аз не съм, затова и нямам, може да го направите и може и да ви хареса. Ами надявам се това първо видео за 2024 година да ви е харесало. Лайквайте, шервайте, сабскрайбвайте. Наистина не забравяйте лайковете, за да може да влезем в алгоритъма на YouTube и да има повече гледания. И до следващия път. Почваме видеята за 2024 година и обещавам да са се на интересни теми. Чао от мене и до следващата седмица!